cantar video. Pues, cuando lo hice, yo ya tengo mis cámaras. Es donde me está viendo que te cacho el nuevo video. Y ya te va. Значи, YouTube каналът ми ще е гейминг. До това, ако обичате игрите и харесвате подобни, абонирайте се. За следващия клип, напишете долу в коментарите каква игра искате да е. И да се разчим в клипите. Ето един предмет, който ми трябва. Пиксто. Дядо, къде си? Дядо, със сигурност. Опа! Тук не ме се скрипите. Аз ще ви продължа някакво си. Ето, къде си. Мисля, че не ме видя. И бензин. И съм готов. Ще се качваме към третият етаж. Сега ми трябва само бензин. Не иди на само бензин. Ето, ще посмете, ето я и втората картина. Трябва ми третата. Добре.
Спряхме злата хора тръпалка и започваме да си първаме преди това близо. Да, със сигурност няма как да ги взе. Мога се, че той идва насам. И ще трябва да го убием. Не. Къде той идва? Добре. Сега ще отидем да нахраним пайка. Който с това бутчо няма да ме нападне. Така. Бутно е хапа. Добре, паче. Ласа. Сити. Видите, какво. Какво е така злато? Ако не успеете да намерите. Мисля, стънганът или пушката. По-лесно може да убият пайка. Видяхте една за кутия там, това са гранати. И след като хърлите една до него, като ще изкарят си на хърли. Казвай. Сейф кит. И нека е тук. Сейф е така да беше. А, да. Ето тук. Добре. Много добре сега. Добре, да си вземем стънганите и да се отървем от Гяро. Хайде, Гяро. Не. Забягай. Тя. Не се крещи. Не. Не трябва. Не се лака. Това е бървата за вратата. Не трябва да се изпиши. Ето не е да се отпи. Не. Копим се. Випам. Може се. Не. Не взема ключ. Тук скоро да трябва ключ. И... Security key. Тук. Трубар, къде може да е?
Ехали. Давай тук имаме и трите картини. Продолжение следует...
Вижте колко сладко спи. Анализира, че не може да го бивам докато спи.